100% будни ще видите. Що е то политическо шоу, ще ни разкрие експертът по мода и стил професор Любомир Стойков. До концепцията за време ще се докоснем с професор Асен Пашов и доцент Евгений Овчаров. А как ни се отразява смяната на часа, ще разберем от невролога доктор Ваня Денева. В метод за безкръвно лечение на рак на дебелото черво ни въвежда хирургът доцент доктор Свилен Маслянков. Засаждаме луковици в урок по градско градинарство. Как един българин отдаде сърцето си на децата в Уганда, ще разберем лично от Даниел Делибашев. Може ли изкуственият интелект да взима решения? Подсказва ни футурологът Мариана Тодорова. Останете 100% будни! Често си припомняме думите на Уилям Шекспир, че целият свят е сцена и всички ние сме актьори на нея, влизаме, излизаме и за своето време всеки от нас играе различни роли. Ами някои влизат в тях по-успешно, други просто си остават аматьори. Така е, да. Все по-често обаче напоследък с завидна актьорска игра и елементи на шоу се опитва да ни впечатлят некои да е. А кои? Политиците. Хляба ще ни вземат. Да. От най-низките до най-високите етажи на властта, как го постигат обаче, на какво дължат своите успехи или пък провалите си, защото сме свидетели и на такива, това ще разберем днес от нашия експерт по имидж и стил, професор Любомир Стойков. Здравей, добре дошъл при нас. Добре, радваме се да те видим днес. Сега говорим за шоу, говорим за политика, говорим за добри актьори, за не толкова добри такива. Как го постигат? Има ли си така рецепта някаква или хора, които ги обучават дълго време за това? Политиката и развлечението все повече се сближават, границите се размиват и пред политиците се изправя едно много сериозно предизвикателство да бъдат и добри актьори, да могат да разкрият личното, да бъдат естествени, да бъдат по-близо до хората. Как го постигат? Някои просто не могат. Знаят, че трябва, обаче не им се отдава. Други, много майсторски, толкова се вживяват в тази роля, че забравят, че са политици и че за какво стават са избрани. Стават повече шоумени, така. Да. В този смисъл трябва да сме наясно, обаче, че електората, или нека да го кажем по-коректно, обикновените хора, имат потребност да опознаят политика от към личната му персонална индивидуалност. Те искат да знаят какво е неговото семейство. Въобще има ли семейство? Има ли такова, да. С какво се храни? Как се облича? Каква музика слуша? Може би как спортува? Или пък... За да се припознае в него, нали така? От една страна, от друга страна, ключовата дума е доверие. За да бъде избран един политик, за да му така бъде възложена тази толкова отговорна дейност и той все пак да бъде слуга на народа, той трябва да бъде прозрачен пред хората, които гласуват за него. Или поне да се представя за такъв, защото кой наистина разкрива какъв е професор? Аз така си мисля. Ами тези, които разкриват какви са, те печелят най-много. Защото мъдреците са казали, когато се чудиш какво да кажеш, кажи истината. Така че в това отношение, това заличаване на границите между формално и неформално, между публично и между лично, дава възможност на хората от една страна да научат повече за реалния политик, защото все по-малко хора се увличат от партии, все по-малко хора вярват в абстрактни идеи. Те искат да повярват в човека. Човека с неговия истински свят, това е истинската кауза днес. А вече как го постигат политиците? Постигат го чрез остроумие, ако го има, чувство за хумор, скандални изцепки, гафове от различно естество или пък демонстрация на това, което само допреди 10 или 15 години е било скрито. А кой според теб е най-добрият пример именно за това, което говорим ние тук? Да бъде близко до обикновения човек, да разкрива, да казва Хем истината. Хем да не е забравил, че е политик. А в същото време да е политик. Обама не е ли един такъв пример? Много добър. Да, Обама е един чудесен пример. За него мога да кажа това, че той направи много и правише много силно впечатление с хармонията в неговото семейство, с начина си на живот. Е, сега например, ще го видим. Той се занимава и то много успешно с голф,
даже ако не се лъжа, беше играл и с Тайгър Уудс. Не се лъжете, точно така. Ето ги сега в снимка с Мишел. Мишел Обама. Няма да забравя веднъж преди една атака на американците в Близкия изток. Той каза, че цяла вечер е разговарял с семейството си и накрая по тяхно въздействие се е въздържал. Много често ще видим Барак Обама как играе на баскетбол или пък видяхме го на полугол. Полугол, как е в едно езеро с кану или с каяк. Не видях лодката каква е. Падълборд се казва. Аз го разузнах. А, чудесно. А иначе това разголване, уточнявам за мъжките политици, голи до кръста, защото другото е малко така по-сложно да си го представим. Има и една много друга любопитна така цел. Тя не е просто любопитна, тя е много важна. Това е валидно и за Обама, и за Владимир Путин, и за Бил Клинтън. Хората искат да се убедят, че тези, които са начело на държавата, не са някакви немощни, болни, искат да видят здраво тяло. Деменция. Това искат, нали? Личностите искат да видят здраво тяло и да се надяваме здрав дух. В него. Така че тази телическа, ако мога да кажа, комуникация също преследва определени цели, защото здрави и силен човек, той е в състояние да взима... Ами давайте да пускаме Путин тогава, така, да. Голота и, как се казва, здравина. Той демонстрира мускули и в прекия смисъл на тази дума. Често можем да го видим в джетове или пък в други моторни лодки, или пък в Делта Планер, или пък в тренировка, в фитнеса. Знаем, че той е така, има някакъв пояс, не знам точно какъв, по карате, но така или иначе, освен с всичко друго, аз мога лично да ви кажа президента Путин с какво ми е направил най-много впечатление в контекста на този политеймент. То е смесването на политиката с развлечението. Да го играе хокей даже. Как пее, това се е случвало няколко пъти. Единият път беше на благотворително събитие. Това е между прочим Харли Дейвидсън, триколесник, мотор. Но да не се отвличам. Как пее на благотворително събитие, виждаме го в момента, за деца, които са много сериозно болни. Това, ако не се лъжа, е 2010 година, Санкт-Петербург, а в залата с благотворителна цел са едни от най-големите звезди на киното в света, като Кевин Костнър, Шарон Стоун, Моника Белучи, Ален Делон беше там. Тук виждаме Путин с Пол Маккартни. Дори на тази среща Пол Маккартни, когато го водят в покоите на Путин, т.е. в личния му кабинет, той пита Тони Блер и той ли е идвал тук? Те му казаха не, той беше на по-официално място, което е лек дженк, така в стил Битълс и в стил на тази наистина политейманска комуникация. Ние само може да предположим така, че има един цял екип пиари, които се грижат за това, които съветват да бъде по този начин поведението на един или друг политик. В повечето случаи, е така, стига, и аз го одобрявам, стига това да не личи. Защото слон в стъкларски магазин, нали, се завъртиш, звучи бутни със сигурност добре, много. Но ако може да споделя нещо от моята практика на имидж консултант, аз съм съветвал и продължавам да съветвам български политици и обикновено, водейки се по логиката на тази връзка между звездата, поп-културата, известността и знаменитостта, давам съвети на тези политици да не се колебаят да дават интервюта в сензационните медии, да участват в, някои биха ги нарекли жълти, други биха казали прекалено разкрепостени телевизионни програми, стига да им се гарантира, че няма да има манипулация. Тук ще припомня, че в Playboy, например, прочути еротичен мъжки магазин, са давали интервюта при това не на лековати теми, хора като, говорим за политици, хора като Мартин Лутър Кинг, Джимми Картер, Фидел Кастро, Ясер Арафат,
Тръмп и така нататък от политиците, за интелектуалци да не говорим. Смисълът какъв е? В този тип издания, които безспорно са масови, вече едни послания, ясни, точни, те ще стигат до много-много по-голям брой от, от хората. Сега, по отношение вече на това, в каква степен на политиците могат да си пречат с това прекалено разголване, веднага в главата ми идва за пример Силвио Берлускони, който в това отношение вероятно е ненадминат с много неща. Тук, между прочим, го виждаме как като млад пее на един круиз за кора, да го познаем, за да изкарва своята... Фрэнк Синатра, да. Между прочим, той е имитирал Фрэнк Синатра и това го е накарало да бъде там. Но ако набързо си припомним някой от така най-любопитните му, тук е позира с пистолет Магнум, който е зад него, напомняйки бос на мафията. Но бих искал за Берлускони да припомня някой от тези особено цветисти случаи. Той призоваваше чуждестранни инвеститори в Италия, като им казваше, че в Италия са жените с най-хубави дупета. Той, например, на една от своите министърки, много красива, той ги избираше по красота, беше казал и заговорил за женитба и записа после изтече в публичното пространство. В Бъкингамския дворец той крещеше с пълно гърло, така че стресна самата кралица и тя попита в нейен стил, кой се позволява да крещи, да крещи толкова така силно тук. Често пъти закъснява за срещи или пък постоянно на времето намекваше на Барак Обама. Какво намекваше? Директно му казваше, че е със страхотен тен. Всички схващат нелепостта на това. Мисля, че малко прекаляваше честичко със смешките. Само още нещо да кажа за тази връзка. Политеймент при Силвио Берлускони. Дълго време това даваше резултат. Той прави скандали, да речем, имитира уличен секс, обаче италианците го харесват. Имаше страшно висок рейтинг на одобрение. Но това важи не само Берлускони, за всички политици, тръгнали по този път на шоумени. Идва деня, да не казвам на страшния съд, но на равносметка. Да, клоун, шегаджия или пък цирков актьор в публичното пространство, все пак хората очакват подобрение на техния живот. Те очакват именно, реално не само, да има резултат от тази смешки политика. И нещата тръгнаха надолу. И искате ли Бил Клинтън да видим? Бил Клинтън, мой любим саксофонист сред президентите. Бил Клинтън е също много интересен типаж. Безспорно, уменията му да свири на саксофон са така показателни, ключови. Той това го прави в нощни заведения, в вечерни заведения, в телевизионни шоу-програми. Разбира се, неговия начин на спортуване и особено личния му живот, да не говорим за тази така наистина от световно ниво скандална история с Моника Люински, привлякаха вниманието и фокуса върху Клинтън. Беше сложен и като на един президент плейбой, и като на един президент, който в края на краищата е, меко казано, доста палав в своите отношения. Любопитното беше, че той направи така, че самата американска култура, която след Кенеди не приемаше подобен тип публично държане, в края на краищата му влезе в положението. Той изкара два мандата и общо взето е с много така добър рейтинг на положителен държавник. Така че трябва да разграничаваме случаите, когато има преакцентуване върху тази развлекателна част и другите случаи. Искам обаче и нещо друго да кажа. Чувството за хумор. Острумието. Един от моите любими политици, Уинстън Чърчил, непрекъснато се е шегувал. Има един такъв случай, когато в неговия президентски апартамент по погрешка влиза американския президент Рузвелт. А в това време Чърчил е във ваната. Знаете, той обичал да си пише речите във ваната, пиеки уиски, пушейки пура, обаче влиза Рузвелт. И тогава той става прав, както се е чисто гол, и казва: господин президент, виждате, че нищо не крие от вас. Нямам никакви тайни. Много са шегите. Спомням си, че Рейгън така посрещна Горбачов с един виц,
за руснак, който на времето се чакаше много, за да си купиш лека кола, който се е записал, платил и му казва, че след 10 години, примерно на 10 август, той трябва да отиде да си вземе новата кола. Руснака казва, да, добре, но кога? Казва, след обед или преди обяд. Търговците много чудени казват, какво значение има, това е след 10 години. Не, не, много ви моля, искам да е след обед, защото преди обяд ще дойдат да ми поправят канализацията. Това каза тогава с благодарим ти много, професоре, наистина винаги е голямо така щастие да говорим с теб. Следващия петък ще се видим отново. С удоволствие. А вие останете с нас, връщаме се след малко.